Zdravo, dnešku proti dnešku hrajeme Tekken 3, myslím, ne? Máte Tekken 3? Na můj telefon. A Riki, ty si. Ako pomíli, pomíli. Ajde se vidím. Tekken 3 na můj telefon, posklíjate. Sinti Riki. Ti ti dojde na kafe. Почна обе. Може да му кажем, ако дуне си кафе. Що му ще си мнах? Я ще му ще си мнах. Прави мод, въса мод, тим бера мод, тайма рецепт мод, сурвайвал мод, тейкен фолица мод, платик, бъркет мод, опшен мод. Тие се. Ради да бе, каве, каве. Не може да се двайца. О, бе, мула! Какво е такова, се премисли мене? А такова. Кажи. Ще гляда, идваме тук. Почекай. Е, да ме ти. Вика, тук по сите. Ще гледай, почнуваме. Що ми стигна? Не, ове са около ми стигна. Филип, чай, оди там, оки влада, седнете, майко. Удете се бъд по мене. А, ако де? Они ке седа. Они ке седа, до скана и ке те да. Изда си ме светло, ма. Имаме гости, Владимир, не пред тебе. А тамо има светло. Ева ги. Ще гледате. Добре, мама, не дала. Кажи, Алико. Тата, дали ке те даде? Ако я ти излезе, дошло там има с... Денес ке гледа се на работа, ги направи влог. Гледате. Али, оди да живете. Ти е до 28, от 28 да съм... Ай, бари ме. Мама! О, мама! Мама! Мора! Стани ме, кой ти бъде? Паша, бля, отбери ми ти се. Айде, повериш, повериш, ти си! О, кой е за гърни? Седе ме там, леди, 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 Ще лекам, че дружите и чао!